Здравейте! Днес ще ви покажем един фокус, нарича се 21. Нека да започваме. Ще ми трябва 20 на карти. Личи си от името. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Така другите няма да ви трябва, то стоите ги на страна. Сега да видим дали са толкова. 12, 14, 16, 18, 20 на карти. И ще ми трябва избор на една карта. Покажа на камерата. Да. И ще помоля да вземеш тестието и да я сложиш някъде, къде ти поискаш. Няма значение. Сложи ли? Да. Сега ще направя 3 купчинки ето така и трябва да ми кажеш вече в коя купчинка накрая си видяла картата. Следете за картата си. Къде? Тук. Добре, ще събера купчинките. И отново. Това трябва да го направите 3 пъти. Така, къде видя? Тук. И сега ще използвам няколко начина, за да позная картата ви. Кое си избирате? 11 или 4? 11, добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 карта. Вашата ли е? Да, това е. И сега ще ви покажа втория начин. Ами просто втория начин е отново, кажи къде си видяла картата си после. Тук. Да. Значи втория начин е да кажете, че неговата карта винаги ще бъде на 4-та позиция. Ето я. И сега нека да ви разкрием общо взето целият фокус. Така, вземете 20 на карта от тестето и ги размешете, нали? Цепени. Мишени. И сега изберете си на карта. И изборът наистина е произволен. Дайте самия пакет на зрителя да сложи карта, където поиска. То няма значение. Няма значение къде. И сега взимате самия пакет и обръщате тестето ето така. И вече правите 3 купчинки по 7 карти. Ето така. Ето така. И след като свършите с тези купчинки, кажете на зрителя да следи за картата си. Защото той трябва да ви каже в коя купчинка си е видял картата. Ето сега в коя купчинка видях? Тази. Значи, примерно той ви каже, че неговата купчинка е тази. Винаги съберете купчинката така, че тази купчинка, която е до нея да е първа, тази купчинка, където е зрителя да е втора и останалата е трета. Сега правите това 3 пъти. Къде? Тук. Отново съберем така, че да е втора купчинка. Избраната карта и последен път. Тук. И ето наистина, гледате го, 4-та карта или 11-та. И той примерно ви казва 4-та. И вие, преди да сте събрали купчинките, показвате, че 4-та карта от неговата купчинка е неговата. Но другия начин е да изборите отгоре надолу 11 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 карта. Вашата ли? Да. Така. Довиждане.